Както стана ясно, вчера Европейската агенция по лекарствата публикува съобщение във връзка с блокиране от страна на австрийската агенция на партида от оксфордската ваксина. Повода за това блокиране са две тромбоемболични събития, за които Комитета за оценка на риска при проследяване на лекарствена безопасност към Европейската агенция по лекарствата вчера извърши задълбочен анализ и извода на комитета към Европейската агенция е, че няма доказателства за причинно-следствена връзка и не препоръчва държавите да блокират тази партида. Тази партида е доставена до 17 държави, а една от тях е България. Ние получихме 31 200 дози на 12 февруари, като почти всички от тях са приложени. В допълнение извършихме анализ на съобщенията за нежелани лекарствени реакции, които постъпват в агенцията. При нас няма информация за такъв тип събития, а общите грипоподобни симптоми, повишена температура, като особеното е, че честотата, която наблюдаваме специално за тази партида, при нас е по-ниска спрямо общата честота за всички ваксини, включително и за оксфордската ваксина. И не трябва да има притеснения по отношение на безопасността. Това единствено показва, че системата за проследяване на лекарствена безопасност работи и има възможност за ранно идентифициране на рискове. Затова се извършват и толкова задълбочени анализи от водещите експерти в Европейския съюз по тази тема. Нека да бъдем лекари и да спрем да бъдем политици. Защото това, че някоя държава е спряла партидата в държавата си, символизира загриженост, но не е медицина. Защото нямаме ясно и точно заключение, че тази партида е причината за тази нежелана лекарствена реакция, свързана с фатален изход. Ще кажа още нещо. От друга ваксина в страната, преди повече от месец, няколко дни след поставяне на ваксината, в България също имаме фатален изход. Но нямаме доказателство, че това се дължи на ваксината. И аз няма да се изправя пред вас и да ви кажа, това се случи, ние, водейки от паниката и от страха, ще вземем това решение. Не. Ние ще вземем решението само единствено на базата на науката и на разума. Така че тази партида не е спряна. Тя се прави. Не е необходимо да се прави нещо повече от това, което е направено до момента. Няма опасност за живота и здравето на хората. Тя е минала всички изпитания за ефикасност на ваксината и за безопасност на ваксината. И това, което се разпространява, не ни помага. То обезсърчава хората и намалява желанието им да се ваксинират. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.